Москов потвърди, че мъжът, който се е върнал от Сиера-Леоне, не е заразен с ебола. Оказа се, че пациентът е болен от малария и все още е в тежко състояние, но вече не е под карантина. Освободени от наблюдение са и останалите 25 души, които бяха изолирани заради контакт с него. Оказа се, че още петима пациенти са били в помещението, в което е преглеждан. Трима от тях са били открити, а двама са обявени за издирване от СДВР. Тревогата за заразен пациент с ебола в България се оказа фалшива. Адекватно ли реагираха българските власти и как да избегнем реална епидемия? Стрес-тест, за щастие само стрес-тест, който показа, че България е готова да отговори на това предизвикателство. Въпреки това, ние ще засилим цялата система от мерки, за да можем да бъдем спокойни, че имаме готовността да посрещнем това нещо. Въпреки че според здравния министър държавата е реагирала адекватно, стана ясно, че между момента на подаване на сигнала за съмнение за ебола в болницата Куда и хоспитализирането на пациента във Военно-медицинска академия са минали над 3 часа. По думите на Москов, за да се избегне повторение на ситуацията, е необходимо да бъде засилена информираността на гражданите. С тази цел ще бъде открита специална телефонна линия, на която да подават сигнали всички лица, пребивавали през последните месеци в страни с епидемия от ебола. Това не означава да бъде поставен под запрещение, да бъде карантиниран, да бъде поставен специални условия. Познанието, че този човек е там и ясната представа на медицинските власти, които контактуват с него, за ежедневното му състояние. За да не се окаже, че първият момент, в който разбираме за този човек, е момента му с контакт с медицинските власти, когато той вече има клиника и вече по същество може да предава тази зараза. Москов подчерта, че е по-добре да има свръхреакция на властите, както е станало вчера, отколкото да бъде допусната евентуална зараза на територията на страната.